Здравейте, сега ще покажа един трик с... Още един трик с карти. Пети с пътие, четворка с пътие, тройка с пътие, двойка с пътие и четирите аса. Това са четирите карти. Така, разделяме асатите от картите и показваме 2, 3, 4 и 5. Виж, ето виждате ли? Ето. 5, 4, 3, 2. Слагаме 5, 4, 3 и двойката върху асатите. Сега слагаме тази двойка пред последната. И ето, изкарваме двойката нагоре. Слагаме сега тройката. Много правим така и изкарваме и тройката. Връщаме картите, показваме 4 аса. И вземаме още една, вземем четворката и слагаме в четвърта позиция и обръщаме четворката. Показваме, че имаме 4 карти. Асак, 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 асак. Сега слагаме 5-та напреди. Пак раздрусваме и накрая остава 4. Това беше всичко от мен. До следващия път.